Здравейте! Днес ще проследим процеса печат на сублимационни чорапки в готик стил. Показах ви в момента хартията, където съм разпечатала дизайна, а това са сладките чорапки, които ще печатаме. Нещо, което правим предварително е дизайна да бъде вкаран в шаблон, т.е. в кройка, оразмерен по чорапа с леки раздувки. Раздувките се правят от гледна точка на това, че все пак има лице и гръб чорапа и ако искаме да напаснем с точност, т.е. да нямаме прекъсване на дизайна, както отпред, така и отзад и при обуване това да ни си личи, задължително правим тези раздувки, като едната страна винаги я пускаме огледална на другата, за да може да напаснете, ако има някакви форми, да могат да се напаснат правилно, иначе в противен случай, ако ги пуснете еднакво, те ще ви се разминат. В случая тук слагам и допълнителни картонени подложки, които разширяват самия чорап. Т.е. това допринася допълнително печата да проникне още по-добре в самия чорап, при което все пак ние няма как да го напечатаме в обуто състояние, за да може да проникне максимално в тъканта. Точно поради тази причина се правят тези раздувки и се слагат тези подложки. Както виждате, тук сме напаснали едната и другата страна без прекъсване. Това се води all print, т.е. ние печатаме целият чорап. Сега ще ви покажа и процеса, в който печатаме частично. Втория дизайн, който правим, е за наш клиент, който си поръча ето този сладък Дедпул. В случая чорапа остава бял и печатаме горната страна, където позиционираме дизайна на Дедпул. Преста, пак казвам, загрята е на 190 градуса и печатаме на 120 секунди. Разбира се, когато налагате дизайна, задължително гледайте да напасвате дали на око, дали с линия, кой както му е удобно и ползвайте, аз лично ползвам трансферното тиксо, термотрансферно тиксо, за да не ви се размести хартията, което е супер неприятно, защото може да изкривите и така нататък и трябва да правите нови. А пък ако нямате нови, лошо. В случая тук отново ползваме тези картонени подложки. От едната страна вече сме готови, виждате, цветовете са просто уникални. Аз сублимационния печат го обожавам. Точно поради тази причина преминах от малък принтер на огромен, който е ролков. Отделно той печата и малки хартии от А4 до А3, А3+, отделно и голяма ролка, която е 60 см, вече на дължина, мога да си печатам колкото искам. Мога да се завием с нея, както и да е. Тук вече сме направили и втората част и премахваме тези картончета и самия чорап си взема оригиналната форма, както му се казва, но просто искам да забележите цветовете. Това е нещо уникално. Понякога се налага, ето виждате, тук ги дърпам, точно поради тази причина, където ви казах, за да не се вижда тази бяла лента, т.е. бялото под чорапа, опитваме се максимално да си запазим цвета и да се вижда дори на обуто, колкото и да е разчек на Дедпула, да е готин. Но нещо, което наистина много впечатлява, това са цветовете. Аз лично работя с оригиналните мастила, оригиналните консумативи на принтерите. Това е закон при мен, поради причината, че ако работите с китайски, няма как да имате този ефект. Просто ако гоните качество и искате клиентите да се връщат при вас, давате максимално най-доброто, на което сте способни. Тук ви показвам и процеса на опаковане. Предварително съм си направила дизайн на гръбчето. Слагат се, не е нещо кой знае какво, но разбира се, важно е да глезим клиентите, защото това също им харесва, грабва ги и съответно пак се връщат в нашия магазин. Тук опаковаме първия дизайн, който беше готик, който отново е създаден от мен. Пак казвам, може да влезете в сайта, да разгледате, ако наистина нещо ви хареса, може да се възползвате и от тези 10% при първа поръчка. Тук е втория дизайн, който отново опаковаме по същия начин, както опаковахме предходните. След това си генерираме товарителниците и пътуват при новите си собственици. И тук сега ще ви покажа малко снимки. Да, не тук, разбира се, прощавайте, но да, това са вече в опакован вид, как изглеждат. Ето ще видите и другия модел. И вече след Дедпул следват снимките.
Надявам се да ви е харесало това, което сте видяли. Ако да, дайте едно палче нагоре, ще се радвам за вашата подкрепа и ако искате да виждате повече видеа от мен, това също ще допринесе. Ако пък ви е интересно, може да ми пишете и в коментарите какво ще искате да видите от мен. Чао за сега, обичам ви, бай!